От 26 октомври, в периода на седмица, ще усещаш влиянието на съвпада между Марс и Лилит в астрологичното поле. Този аспект ще носи силна, понякога неконтролируема енергия, идваща от Марс, която ще подчертава желанието ти за действие и самостоятелност. Лилит ще добавя нотка на бунт и подсъзнателни импулси, които могат да изведат на повърхността стари страхове или неизказани желания. Може да се почувстваш по-решителен, но и по-склонен към конфликти или импулсивни реакции. Препоръчително е да използваш тази енергия за личностно израстване, като насочиш действията си към конструктивни цели и избягваш ненужни спорове. Ако усетиш напрежение, опитай се да го канализираш чрез физическа активност или творческа работа. Периодът ще бъде интензивен, но ще ти даде възможност да опознаеш по-дълбоки аспекти от себе си. Твоята подкрепа е безценна. С абонамента си ще бъдеш винаги сред първите, които получават нови дози вдъхновение.